or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that. И здравейте, хора! Аз съм Жокера БГ, а днес в този епизод ще покажа нещо като мини урок, или то не по-точно е мини урок, а няколко команди, 3-4 команди, които със сигурност някога са ви трябвали, или ако не са ви трябвали, поне ще ви трябват. Но преди това искам да задам аз един въпрос. Някога искали сте да играете срещу приятели, но да кажем да играете едно в един срещу петима или двама срещу петима, без следващия рунд да ви прехвърля своя приятел в отново вашия отбор. Ами ако все още не знаете тези команди как да ги направите, ето сега ще разберете. Като тези команди първо трябва да бъдете хостър. Това е най-важното, което трябва да ви кажа. И може да ги използвате срещу ботове. Например, в момента в сървъра няма хора. Така ще го направим с ботове. Първото нещо, което трябва да напишете, mp auto balance 0. Тоест премахвате баланса, който следващия рунд прехвърля играчите. Ще ви излезе. Трябва да е 0. Следващото е mp auto limit. Limit teams 0. Ето го. Тези команди ще бъдат долу в описанието, така че не се притеснявайте. И сега започваме да добавяме ботове. Така. Може да добавим колкото искате. Спамете. И добавяте. Ето, вече са 15 бота. Обаче, нека ги спрем за време. Ето, бот. Стоп. Едно. Това е командата, която спирате ботовете. Ето, виждате, стигнали се до тук. Може да си правите каквото искате с тях. Да кажем, сега може да ги слагате където да ви си пожелаете, като пишете командата bot place. Ето, копираме, за да ни е по-лесно. Слагате. И си прехвърляте така ботове. Така може да си замразявате ботове, да си пробвате с АВП-то, нали, колко човек ще убиете, колко бот ще убиете с един куршум, с всяко оръжие. Като всъщност мога даже да направя такъв клип, но това по-нататък ще го направим. И също така може да си слагате бота, как да е застанал, клекнал, скочил, изправен. Сега, например, колко бота са тук, дали всички са тук, май всички са тук. Ето сега да покажем. Пишете bot mimic 1 и бота прави всичко това, което и вие правите, освен този бот там, защото той е гличнат, затова и него ще го поставим ето тук. Така, ето каквото правите вие, това правите. Аз стрелям, те стрелят. Той не се е извадил пистолета, затова ще ръга. И те са с пистолет вече. И така, хора, това е командата, която изобщо тези две команди, които на вас ви трябват, са 100%. Отново казвам, командите са долу в описанието. Надявам се клипа да ви е харесал, да ви е помогнал. И ще се видим в следващия клип.